Здравейте, намираме се в читалище Братя Миладинови, непосредствено преди концерта на Гласът на младите, и с мен е Мария Гогушева, на която ще зададем няколко въпроса. Здравей, Мими! Здравей, изключително ми приятно да бъда тук с теб и да си говорим. Какво означава за теб да участваш в концерт на Гласът на младите? За мен това е една невероятна възможност. Благодаря от сърце на организаторите за поканата. Наистина, изключително много се вълнувам. Коя е личната ти кауза, която би искала да подкрепиш с музиката си? Много хубав въпрос, наистина. Може би младите таланти, които изпитват неувереност да изразят себе си, младите певци, ако имам тази възможност, със сигурност бих помагала точно на такива деца. А как те вдъхновяват младите хора и тяхната енергия? Младите хора ме вдъхновяват с това, че вече все повече виждам, че има много такива деца, които са упорити, които са целеустремени, имат силното желание да вървят напред и наистина го правят. Това ме вдъхновява. Какво послание би искала да оставиш на публиката тази вечер? На първо място да бъдат добри хора, но и да бъдат благодарни, защото според мен това е най-важното нещо в животите на всички нас. Да бъдем благодарни за всичко това, което имаме. Какво е нещото, което най-много те зарежда? Определено е музиката и най-близките ми. Може абсолютно всичко да ме вдъхнови. Всичко красиво, разбира се, всичко добро. Смяташ ли, че музиката има силата да вдъхновява? Определено, не просто го мисля, а го вярвам силно. Музиката е в състояние да променя съдби. Тя е променила и моята съдба. Така че определено го вярвам. Била ли си част от доброволческа акция? Участвала съм в благотворителни инициативи, да, и наистина изпитвам изключително удовлетворение от този факт. Как според теб артистите могат да насърчат младите хора да бъдат по-ангажирани с каузи? С личният си пример. Според мен е много важно посланието, което поставяме след себе си и това, на което учим по-младите от нас. Ако имаш възможност да стартираш своя доброволческа кампания, каква би била тя? Не съм се замислила над този въпрос. Това ще бъде тема за размисъл. Може би в следващото интервю ще отговоря. Какво би казала на младите хора? Младите хора бих казала никога да не се отказват. Няма абсолютно нищо невъзможно. Колкото и да е трудно, винаги има начин, стига да го искаш твърде силно, да работиш за мечтата си, винаги тя се сбъдва рано или късно.